Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в сряда, 7 април. Световен ден на здравето и здравния работник. Честит празник на всички, които лекуват или помагат в лечението. Това е първо мисия, а после професия. И за да я превърнеш в съдба, трябва да имаш призвание, защото именно то е извора на силата на лечителя. Така че, да сте здрави и да не губите вдъхновение, това ви пожелавам днес, в тези тежки времена за всички ни. В предаването днес дългоочакван ремонт в центъра на София. Къде и какво ще оправят на живо след минути? Пореден вандалски акт. Разрушени са пейки и лодки в Благоевградския парк Бачиново. Млади ентусиасти се взеха да преобразят емблематично място в Смолян, което ще бъде изрисувано с графити. Да видим и картата на България. Днес предаваме от София, Благоевград, Казанлък, Варна, Смолян, Русе, Павликени и Пловдив. Ето ги репортерите ни. Здравейте! Айше Сали се включва от София по повод ключов ремонт. Деси Малинова предава от Благоевград заради вандализъм, за съжаление. Деси Петкова от Казанлък, а Нивелина Няголова за паметника на мотористите във Варна. Да не пропусна, Галена и Калчо също ще се включат от Пловдив и Русе съответно. Така че нещата са сериозни. Тази събота в София започва важен и дълъг ремонт. Трамвайните релси по булевард Цар Борис III ще бъдат подменени в следващите 2 години. А околното пространство ще бъде едно от най-зелените в София. Звучи като да се преобрази целия този булевард. Айше Сали ще ни разкаже подробно. Айше, здравей! Здравейте, точно така. Булевардът наистина ще се преобрази и започна днес с здравето. И именно надяваме се, че тази зеленина и това място, което ще се превърне в парково пространство, ще бъде полезно на всички ни. Очаква се тук да бъде намалено и паркирането почти с 30%, да бъдат засадени дървета, да има и много кътове за отдих. На 2 етапа ще се извърши ремонта, като той ще започне най-напред от булевард Македония до булевард Бъкстон и това ще продължи до октомври, след което движението тук ще бъде пуснато и ремонта ще продължи от булевард Бъкстон до Княжево. Но ето какво мислят хората, които най-често минават от тази отсечка и използват най-често този трамвай за ремонта. Как гледате на това, че от тази събота тук започва голям ремонт? Трябва от 2 години ни лъжат нас, живущите на Македония, дано най-после да започне ремонта. Как гледате на идеята на общината да започне ремонт тук? Много е добра. Мисля, че трябва да се направи нещо от ремонта на този участък. Надяваме се, няма да бъде, да има доста проблеми, нали, с трафик и предвижване в този участък. Знаете, че започва ремонт тук на булеварда от този уикенд. Как гледате на това? Няма да ми е много приятно, защото непрекъснато ползвам тази трамвайна линия. Различни са мненията, както чухте, но повече за самия ремонт. Сега ще разберем от заместник кмета по строителството в София, инженер Ангел Джоргов. Здравейте, най-напред да ни кажете от колко години тук не е правен ремонт и с какво е важна тази отсечка за всички пътуващи в София? Вие виждате състоянието на релсите зад мен. Последният ремонт, който е правен на трамвая, е 88 година, т.е. 33 години трасето не е ремонтирано. Това е най-натовареният трамвай в София, като в делнични дни той се ползва от 50 000 души. И затова е най-важен той да бъде с добра конструкция на релсовия път, да бъде удобен за хората за придвижване, да намалим вибрациите, да намалим шума от трамвая.
Започваме строителството с първия етап, който е, както и вие казахте, от Охотно на Княжево до тук, до площад Македония. Като първият етап, само да уточня, няма да бъде до октомври, а ще бъде до април месец следващата година. Общият срок на строителството е 2 години. Ние сме го разделили на 2 половини, образно казано. И първият етап ще бъде 1 година, след което ще бъде пуснато движението на трамвая тук от Ухото на Съдебната палата до Ухото на Бъкстон. А през втората година ще бъде ремонтирано трасето от Бъкстон до Ухото в Княжево. До 30% предвиждате намаляването на паркирането и движението на коли в зоната. Как ще постигнете това? Значи предвиждаме всичко това зад нас, релсите. Тук е предвиден да се изгради така наречения релс, зелен трамвай, както тук на площад Руски паметник, така и тук на площад Македония ще има зеленина и в релсите. А отстрани сега, където са паркиралите автомобили, ще има линеен парк с пешеходни алеи от двете страни, с зони за отдих, с пейки, с велоалея от северната страна на парка. Така че тук това централно и знаково място в София действително ще бъде парк с дървесна растителност, с храстова растителност. След 1 година това ще е място за отдих в центъра за гражданите на София. Как смятате, че те ще приемат този ремонт? Защото така както го очакват, така има и недоволни от това, че тук ще бъде спряно движението. Какво сте предвидили, за да ги улесните в този период? Ще не може да има ремонт без известни затруднения, но пуска се заместващ автобус, на който ще пише ТМ5. Той ще се движи и ще спира по всички спирки на трамвая. Ще се движи по трасето по Цар Борис III. Изградени са временни спирки, тъй като знаете, автобус 260 сега не спира на всяка трамвайна спирка. Изградени са и временни спиркови перони. Ще има заместващ автобус, който ще бъде на 5-6 минути в пиковите часове. Т.е. ще се опитаме да е максимално начесто и в по-малка степен да затрудним гражданите. Отделно от това, автобус 260, който, както ви казах, сега не спира на всяка една трамвайна спирка, също ще започне да спира на всяка спирка по трасето. Като допълнително един или два автобуса ще бъдат пуснати, една или две коли допълнително и по линия 260, така че допълнително да участим автобусите, като разбира се ще бъде наблюдан трафика и натовареността на автобусите и при необходимост ще бъдат осигурени още такива. Шумно е в момента, докато минават трамваите. Какво предвиждате, за да намалите вибрациите и също така да ни кажете, ще има ли нови трамваи по това трасе? Предвиждаме нова конструкция на релсовия път с шумо и вибропогъщащи материали, така че и вибрациите, които предизвиква сега движението на трамвая и шумът, ще намалят доста. Така че предвиждаме, освен това, предвиждаме и по кръстовищата да се монтира едно специално оборудване, което да дава една приоритетност на трамвая на светофарите, като по този начин ще се съкрати времето за движение на трамвая между централната градска част и периферията на града и обратно, разбира се. Много ви благодаря за тази информация. Отново да напомним на гражданите на София. Ремонтът тук започва от събота и се надяваме след 2 години наистина да видим това място като едно от най-красивите и зелени места в София. Благодаря ти, Еше. И докато едни градят и ремонтират, други трошат и рушат. За съжаление, по този повод отиваме в Благоевград, където зрители ни сигнализираха за вандализъм в парк Бачиново. Този чуден парк край красивото езеро с птиците. Какви щети са нанесли вандалите, сега ще ни покаже Деси Малинова и операторът Любен Панков. Деси, здравей! Здравей, Мариана! Въпреки, че е лошо времето и няма много разхождащи се в този момент, студено е, рами дъжд, примерно да кажем, че вече има такива посетители като мен, които искат да се разходят и да седнат на една от красивите беседки в парк Бачиново. Какво обаче ще видят? Какво ще заварят и на какво ще се натъкнат? Не ето тази грозна, страшна и изгоряла гледка. Тази гледка и тази вандалщина е от миналата събота и неделя. В събота и неделя обикновено тук има стотици хора, които идват, ползват беседките, ползват и специално направените барбекюта за тази цел. Разбира се, се разхождат и се радват на красивото ни езеро, за което ще споменем малко по-късно. Но тези вандалски прояви продължават не само от събота и неделя. Оказва се, че има чисто пресни от тази нощ. Какво казаха малко от разхождащите се по-рано днес? Чуйте. Не е нормално, защото това е парк. Хората се разхождат, има малки деца. Не е нормално. Мислите ли, че трябва да има някакви специални санкции за нарушителите, ако бъдат хванати? Е задължително, даже колко може по-строй. Това все пак е за хората, не е за чупене.
сега ще разговаряме с господин Бачев, който стопанисва общинската фирма, която се грижи за парка. Жителите и зрителите казаха, че не е нормално. Наистина не е нормално толкова вандалски прояви, колко са всъщност те на брой, има и чисто пресни. Аз не вярвам някой да каже, че това е нормална проява, независимо от коя гледна точка се гледа. Вандалските прояви в момента към този момент за тази година са две, в събота или неделя, и тази нощ ще имаме нова случай, но трябва да се знае, че до сега беше зима, имаше сняг, докато при някои дни имаше сняг и тук, така че те първа започват, предстоят, предполагам, и вандалщините. Тоест, можем да кажем, вървейки господин Башев, че понеже е лошо време до сега, лошото време ги е възпрепятствало за тези хулигански прояви. Сега обаче ще ви покажем поредната хулиганска проява, която е от тази нощ. Ето я. От тази нощ това е буквално изгорена маса. Това не е барбекю, това е маса, на която да се яде барбекюто. И аз ще се опитам сега с моя колега Любен да ви покажем колко е разстоянието от специално пригоденото, изграденото барбекю за тази цел, за всички, които желаят. Ето, броим заедно. Едно, две, три, четири. Точно четири крачки ни делят от барбекюто, което е изидено точно с тази цел. Защо обаче някой решава, че трябва да изгори тази маса? И какви усилия ще струва сега господин Бачев да се поправи всичко това? Вижте, не всичко е финансово. Тези маси, пеки сме ги направили при няколко години, виждате, те са 10 сантиметрови дебели дъски, това са специални талпи, които ние сме ги изрязали от дървета, които са отрязани в града и съхнали. Специално са пригодени за тези маси, вижте, те са направени специални кръчета. Всичко да бъде битово и по-така автентично, както човек е в природата. Но явно за нас, за българина, въдавши да няма граници, да запалиш ти една талпа с 10 сантиметрова. Да, това е изключително дебела маса. Това е, да, дебела маса. Това някой си е играл, тук си е правил тая работа. Това не е случайно, това е направо си преднамерено и злонамерено действие към общинската и обществената собственост. Сега да кажем за този целенасочен акт, освен всичките боклуци, които виждате, кошчето също се намира на една ръка разстояние, но боклуците си остават отдолу, не са хвърлени. Да кажем, че има видеонаблюдение в района. Конкретно за този вандалски акт може ли да има наблюдение, за да бъдат заловени последните вандали? Относно боклуците ще кажа, че нарочно не разреших да се почистят, тъй като очаках и полицията. Сигнал е отишъл в полицията и се очаква, че полицията може би нещо иска да разследват, а и вие, гражданите, и вие като предаване да видят какво намираме ние сутрин, когато дойдеме в парка след тези вандалщини. Кофата, която видяхте, това е метална кофа, имаше още една, в момента я няма. Предполагам, че като намали реката, ще я намеря в реката другата кофа, такава метална. А третата, която беше пластмасова, това е което преди малко ви дадахте в беседката. Това е изгоряната пластмасова кофа. Нарочно това петно също не го измахнахме, за да видите какво останало от една кофа за битов отпадък. В парка има изградено видеонаблюдение, като повечето частта беше изградена да пазиме птиците, защото знаете, имаме патици, имахме гъски, имаме лебеди, да се пазят те, тъй като имахме пък набези от животни диви, които ни правеха порази по птиците. Но веднага се ми кажа, че някой ще опатоса още тези дни, защото на записите, които сме предали днес в полицията, по моя информация, има съмнения за лица, които ще бъдат привикани следващите дни. Така че... Тоест има надежда за този последния вандалски акт да бъдат заловени конкретните нарушители. Специално за тази нощ имаме информация, че в близките няколко дни ще бъдат извикани някои хора в полицията. Да покажем как изглеждат здравите пейки. Тук се разхождат непрекъснато хора в светлата част. Както вече споменахме, събота и неделя е пълно с туристи и с граждани на Благоевград, които идват. Езерото е в непосредствена близост с красивите два бели лебеда и с патиците. Него също го периодично почиствате. Това беше направено тези дни? Да, вчера беше направено измиване на езерото. Ние два пъти в годината, веднъж ранна пролет, или зависи как е позволява времето, и после през лятото още веднъж правиме почистване, източваме езерото през нощта, през деня го измиваме, изчистваме и другата нощ го пълним, тъй като имаме птици, имаме животни, които трябва да имат вода. И пред вас ще спомена, че в близките няколко дни ще имаме и два черни лебеда. Това е новото за българчани. Това е много хубава новина. Преди време имахме двойка черни лебеди, сега имаме двойка бели, отново ще имаме черни.
Да покажем още непосредствена близост, има такива места за отдих. Вие ще направите сега обстойно оглед, колко от тях са нарушени и ще трябва да ги поправите. Колко пари, колко средства горе-долу струва това? Вижте, това е различно, защото сега примерно такива талпи, така наречени талпи, защото дебели дъски, трудно ще намерим, но това нещо може да струва и 2, може да струва и 5000 лева. Но аз примерно, ако казах, не е въпросът до самата сума като стойност. Въпросът е, че след като направим, защото трябва да го счупим и по този ваднарски начин да го изгорим, след като го ползваме, тук хората си провеждат тържества, рождени дни на малки деца, на големи, на горна част имаме два къта такива с барбекюта. Знаете, в горна част на Езеро пак имаме такъв кът. Там се правят много хубави тържества, си правят хора. И да дойдем да го изгорим е малко... Да. Благодаря ви, господин Бачев. Не малко, ами доста бих казала. Аз бих призовала за тези конкретни вандали дано да успеят да бъдат разпознати на видеонаблюдението. Но моля ви, когато идвате тук на Бачиново, не горете всичко, което е за горене. Направете си барбекю на самото барбекю и се наслаждавайте над красивата гледка, ако може да покаже нашият оператор. И с това да завършим красивият бял лебед. Да завършим с една хубава картина. Деси, благодаря ти. Аз не веднъж съм казвала, че много обичам този парк и с голямо удоволствие съм се разхождала през годините в него. Какво има за горене и какво има за трошене? Ами всичко може да бъде изгорено и изпотрошено. И какви са хората, които правят това? Млади ли са, стари ли са, добре ли са? Тези въпроси си задавам, докато гледам щетите върху нещо, което е направено, нещо градивно, за да носи радост на другите. Каквито и да сте, освен молбата, която чухте от репортерът ни Десислава Малинова, ще ви кажа и мисъл на мъдрец, за която също се сетих. В мен живеят две кучета. Едното е добро, другото е зло. Зависи кое ще дам храна, кое ще нахраня. От това зависи каква личност и какъв човек ще бъда. За щастие, в света има както лошо, така и добро. Младежи се захванаха да преобразят пространството над каскадите в новия център на Смолен. На подпорните стени, доскоро изподраскани, сега се появяват красиви рисунки на художник на графити. Кореспондентът ни в Смолен Величка Петкова ще покаже повече. Днес искам да ви запозная с една група ентусиазирани младежи от Смолен. Това е сдружение Млади изследователи за младежко развитие. Всички тези млади хора зад мен участват в това сдружение. И имат една великолепна идея за разкрасяване на едно пространство в новия център на Смолен. Как ви дойде тази идея? Всеки ден минаваме през това пространство. Много ни се щеше на нас като млади хора да направим така, че тази зона от града да стане наистина жива, да стане наистина така, всеки ден като минават хората да се радват на всичко, което ги заобикаля. И какво направихте? Взехме решение да направим така, че тези подпорни стени, които видяхте, бяха надраскани, бяха сложени изключително грозни тагове, да ги направим истинско изкуство, което да се цени от било то от млад, било то от по-възрастни хора. В тази идея са се включили всички младежи от сдружението. Почнахме да махаме старите надписи, като ги изкурихме. След това започваме да намазваме с грунт, изчакахме да изсъхне, за да може да хване хубаво. След това намазахме с фасаген два пъти, за да може да се задържи като цяло за повече време, защото, както виждате, тази рисунка е уникална сама по себе си. Колко време ви отне това? Цялата подготовка за това нещо, около 3-4 дни, та и повече. Много хора се включиха в това нещо. Без тях със сигурност нямаше да успеем. Заснех почти всичко стъпка по стъпка, как протича, за да могат наистина хората да видят, че не става от щрак с пръсти, а наистина постепенно се случват нещата. Следващата стъпка е наистина да се изрисува това пространство от професионален артист. Решихме да поканим професионалисти, така наречените графити артисти, като се спряхме на едни от най-известните български имена. Самото пространство е на два етапа, имаме две нива, като целта и на двете нива да дадем възможност на максимално много артисти да се изявят. Сега отивам при графити артиста Ганчо Ганчев. Какво ви доведе в Смолен? Първо, не бях идвал тук. Второ, с удоволствие бих творил в този град насред планината. Каква е концепцията ви? Темата, която развих, аз е свързана с метът за Орфей. Изобразил съм неговата лира,
в Силивря, което е така нареченото Орфеево цвете, което е защитен вид и се среща само тук. И това на мен привлече много вниманието и всъщност е нещо наистина специално, което исках да изобразя. Смятате ли, че този стенопис ще успее да се опази? Да, сигурен съм, че ще успее да се опази. Хората винаги оценяват, когато видят, че някъде е вложено сърце, душа. Още една дълга стена ще бъде украсена с красиви графити, а младите изследователи за младежко развитие се надяват пространството да стане привлекателно и за туристи. И дано зло око не привлече тази чудна картина наистина. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите до края на предаването. Малки музиканти от Русе поздравяват медиците за професионалния им празник днес. Скулптурна композиция във Варна ще напомня да шофираме разумно. Как един шофьор на линейка избра да стане лекар. Децата, малките музиканти от русенското вокално студио Слънчеви ноти поздравяват по нестандартен начин медиците от комплексния онкологичен център. Лекарите в него също са на първата линия в борбата с коронавируса, след като през есента в едно от отделенията му беше разкрито COVID-отделение. С химна на българския лекар, децата от формацията Слънчеви ноти поздравиха медиците от онкоцентъра в Русе. Ръководителят на вокалното студио Наталия Константинова с благодарност разказа, че самата тя е преминала през заболяването и дължи живота си на професионализма и човешкото отношение на персонала в него. Всяко време си има своите герои. На днешното време героите са лекарите. Дълбок поклон и благодаря на всички лекари. Да са здрави и щастливи всички колеги, пожела управителят на центъра доктор Камен Кожухаров. И всички да бъдем по-добри. Пожелавам на себе си да винаги да намирам сили да помагам на другите. Не става просто само за медицина, още от човешка гледна точка, на която можем да помогнем, да помагаме. Но колегите малко по-философски да гледат на нещата, на ситуацията в България. Всеки един от нас, ако свърши работата, нещата може би се наредят по-бързо. Най-важното е да си пазим първо себе си. Ако пазим себе си, ние пазим по този начин и останалите. А за нас, тези, които сме в болниците, е много важно хората да бъдат отговорни, защото и нашата работа ще бъде по-малко. Днешния ден медиците посрещнаха с вяра, че всички заедно ще се справим и с надежда, че тази пандемия скоро ще отмине. И още по темата. 7 април, световен ден на здравето и празник на здравните работници, на лекари, медицински сестри, санитари, изобщо на всички хора, които са се посветили на това да лекуват. Пренасяме се в болницата в град Павликени. Болниците като нея са жизнено важни за хората в малките населени места. Мирела Дончева и оператора Даниел Гачков ни водят там. Напрежение, умора. Силите отдавна са на изчерпване. Пациентите пристигат един след друг. Всички се нуждаят от приемане в болницата. Така започна празникът на лекарите и сестрите в Павликени. Десислава Димитрова е на 25. Лаборант е в микролабораторията на болницата. Разказва, че никога не е имала колебание дали да работи в голяма болница или в чужбина, защото вярва, че хората в малкия град имат нужда от нея.
в последната година буквално държи вируса в ръцете си. Вземам тестове, PCR и бързи тестове за болницата. Няма място за страх в това, което сме избрали, а и не би трябвало, защото всеки е дал клетва да помага и да бъде човечен. А защо избрахте болницата в Павликени? Как решихте да останете? Реших да остана тук именно защото много хора избират големите градове, за да могат да се реализират повече и тук не достигат и кадри и затова реших да остана тук. Доктор Румяна Панайотова е кардиолог. Повече от година не е представала да бъде на първа линия. Разказва, че още първите новини за задаващата се пандемия са будили у нея тежки спомени. Майка ми като медицинска сестра на времето почина от хепатит Б с фудориантно протичане, изпадна в кома, беше се заразила по време на работа и по някакъв начин си ги имах моите лични страхове, но в крайна сметка реших, че аз съм лекар и трябва да и другото, което е, трябва да го живея достойно този живот, така че до там бяха опасенията ми. По обяд и в Павликени сирени на линейки и аплодисменти в памет на лекарите, които загубиха живота си, огласиха града. И тук COVID-19 е отнел живота на лекар, а днес аплодисментите бяха за него. За съжаление, при нас почина доктор Паскалев, който беше прекрасен лекар, прекрасен човек. Беше емблематичен човек за града. Почина в нашето отделение. Месеци минаха от тогава. Лично аз на всяко влизане в манипулационно, там където ми работи място, имам чувство, че е там. Както го видях за последно. Надеждата обаче не изгасва. Днес на ръба на силите си всички вярват, че и това ще отмине. А това предизвикателство е било само за да изпита силите на всички ни и ни е променило към добро. Излязохме, как да ви кажа, не малко по-мъдри, а излязохме малко по-човечни. Искам да благодаря на моето семейство, че те са моите герои по принцип, защото те ни търпят и ни разбират и създават уютен комфорт вкъщи, за да може ние изнервени от дългия работен ден да се приберем на спокойствие вкъщи. Благодаря им. Всъщност това е една паралелна реалност, за която ние едва ли някога се замисляме. Едва ли някога се замисляме, освен тогава, когато станем част от нея. Дано това да не се случва. Днес празнуват не хората, които се оглеждат в телевизионните камери. Празнуват хората, които нямат време дори да включат телевизора. Не виждат децата си из дни. Цитирам вице-президента Иляна Йотова, защото най-добре го описвам. С такъв човек ще ви срещнем сега. С един лекар от спешния център в Казанлък. Преди това той е бил шофьор на линейка. А от онези времена запазил страстта си да колекционира макети на линейки. С него ни срещат Деси Петкова и Иван Янев. Деси, здравей! Здравей, Мариана. Ние сме в дома на Анатолий Добрев. Тук има цял автопарк от линейки, над 90 броя, които той колекционира години наред. Всичко започва с една линейка, която той си купува от бензиностанция. Това ли е линейката, Анатолий, с която даде старт на твоето хоби? Да, точно това е линейката, с която за първи път реших да колекционирам линейки. И историята е такава, че бях шофьор. И реших, че няма, може би, друг, който да събира конкретно линейки и само линейки, независимо дали са реален модел или са, както виждате, има и много имитации на линейки. Като цяло, страстта ми към медицината е още от моите родители, които са също здравни работници. Майка ми е медицинска сестра, баща ми е фелшер. И ако мога да вметна, нали, на моята специалност не е точно лекар, а е лекарски асистент, което е една специалност преди 4 години, 5, създадена в Стара Загора, Тракийския университет. С
Сега ще те попитам, малко тук нарушихме реда в твоя дом, тъй като ти не разрешаваш на никой да пипа твоите линейки, но на нас разреши. Ето тази линейка си я изработил сам, нали така? Това е реален модел на Ford 2007 Transit, който действително съм го карал като шофьор и реших, понеже не може да се намери в действителност да се закупи от никъде, и реших да си създавам мои реални модели на линейки. Както може да видите, има една военно-медицинска академия, има една спешна медицинска помощ. Още. Има и хеликоптер, за който мечтаеш. Да, има и хеликоптер, който, нали, очакваме всички в България да се получат и дано да е по-скоро, но той е все още в процес на сглобяване. Добре, как се качи на линейката ти? На линейка се качих, бях просто поканен от шефа на спешна помощ град Казанлък и в частност с участието на баща ми, който работеше също в спешна помощ. И оттам се започна от 99-та година, работя в спешна помощ град Казанлък. Но в един момент реши да оставиш линейката. Еми, малко или много, колко да е заложено си в мене, нали, медицината. Но да, реших да съм малко по в, как да кажа, реален мащаб да помагам на хората от точно първо лице. Не, че като шофьор не сме помагали, но някак си чувството е много по-различно, отколкото шофьор с именно да оказваш, нали, помощ на хора. Ти ми сподели, че имате много работа сега. Идва ли ти понякога вместо лекарската чанта отново да седнеш зад вулана? Да, понякога ми е идвал. Като цяло ми е идвал да оставя чантата и да седна на шофьорското място, но не, и шофьорите не са толкова лесна професия, понеже има много неща, които другите граждани не знаят. И ако мога да се обърна така, правите път на линейките. Това е най-важното, което трябва да знаят шофьорите. Да, едно от важните неща, и другото, което е, не се обаждайте за щяло и щяло, защото не знаете дали на вашия близък не се налага помощ в момента. Има ли такива чести сигнали при вас в спешния център, предвид и ситуацията на пандемия, в която се намираме? Да, имаме много визити. Реално погледнато, COVID-19 засегна, нали, навсякъде медицината, но като цяло се обръща повече внимание цяло на нея, като забравяме всички други болести. Има си ги болести, хората си боледуват, но и някои злоупотребяват просто с възможностите ни и се обаждат за щяло и нещало. Пак казвам, има хора, които звънят за неща, които не изискват медицинска помощ. По-скоро им трябва социална или психологична помощ. Ти ми сподели, че много обичаш своята работа. Това обаче денонощно дежурство, на което си подложен в момента, какво ти взима? Ами, как да кажа, взима ми много. Може би от спокойствието, от възможността да бъда нощно време с семейството си, с приятели. Но все пак избрали сме си професията. Ние няма как. Трябва да си работим и нямаме право нито да се оплакваме, нито при положение, че сами сме си избрали съдбата. И на финала да те попитам отново да те върна към твоето хоби, което в момента виждат нашите зрители, толкова много линейки. Коя няма Анатолий? Коя няма Анатолий? Не знам как да ви кажа. Няма. Може би, която я нямам, ще си я направя. Сам. Ти започваш да правиш и хеликоптер медицински, да. Тук виждаме, и казваш, че това е наистина мечта за теб и за твоите колеги, да има наистина медицински хеликоптер в България. Ми, това е Анатолий, който от шофьор на линейка става лекарски асистент. Сега той отново ще облече защитния костюм, защото точно в 19 трябва да бъде в спешния център. Това е Мариана от тук. Благодарим му, че ни отдели време и участва в нашето предаване. А България в 60 минути продължава след малко.
Готов е паметника на загиналите мотористи във Варна, за който ви разказахме неодавна в предаването. Има още малко довършителни работи преди официалното му откриване. Какво остава за довършване и какво е посланието на мотористите чрез този монумент, ще разберем от Нивелина Нягулова. Нивелина, здравей! Спря ли дъжда във Варна, защото допреди минути валеше поройно? Здравей, Мариана. За съжаление, дъжда все още не спира, продължава да си вали, но ние спазваме обещанието да държим нашите зрители в течение на това как вървят дейностите по изграждането и поставянето на монумента на загиналите мотористи и в името на живота. 8 месеца, точно толкова отне на мотористите в България да осъществят този проект. От началото на зараждането на идеята до поставянето на монумента, който се намира на местността Гледката, е едно от най-прекрасните места тук във Варна, където много варненци се събират, особено през лятото, за да се наслаждават на прекрасната гледка към града. 8 месеца. 8 месеца. Усилия, труд, заслужаваше ли си всичко това? Определено се заслужаваше всичко, което постигнахме. Аз считам, че големия проблем на нашето време е, че на хората не им пука. А пък за това нещо успяхме да се обединим стотици хора, само и само за да покажем, че на нас ни пука. Пука ни за хората, които загубихме, за братите и сестрите ни. И това прекрасно нещо е доказателство, че ние сме от хората, които ги е грижа. Всъщност, този монумент е и за всеки един от участниците в движението. Не само за вас, нали? За всеки един, който е на пътя да се грижим един за друг. Нали така? Абсолютно правилно. Това е за всеки един, независимо дали на 2, 4 и повече колела. Всички на пътя трябва да сме отговорни и затова се решихме да направим това нещо, да напомня на всеки, че границата между живота и смъртта е много тънка. И винаги да помнят, че някой някъде ги чака, когато са на пътя, да карат разумно, за да се приберат при хората, които ги чакат. Вие вчера направихте една много сериозна организация, офанзива, имаше мотористи от цяла Варна. Какво всъщност се случи тук вчера? Вчера се осъществи самия монтаж на металната конструкция, на металния монумент върху бетоновите фундаменти. Остана ни единствено вече довършителните работи, да пуснем самото осветление, да сложим гранита с паметната плоча, която ще бъде долу. Добре. Какво всъщност са от довършителните дейности? Какво трябва да се направи още на монумента? Остана гранитната облицовка, защото този бетон не може да остане така гол. Замислили сме да бъде облицован с черен гранит, полиран. На долния фундамент, който виждате там, ще има един надпис, който за сега нека да си остане в тайна до момента на откриването. Кабелите са пуснати за осветление, но самото осветление не е монтирано. То остава. И разбира се, накрая да озеленим подобаващо самия хълм, защото сме го повредили малко с изкупните работи. Трябва да го възстановим както е. Както си е бил, и по-добре даже трябва да стане. Всъщност този монумент се осъществи от мотористи, за мотористи и изцяло финансиран от мотористи. Нали така? Трудно ли се прави организация толкова голяма? Точно така. Монументът е финансиран изцяло от мотоциклетисти и всички хора, които са ангажирани с работата по монумента, са мотоциклетисти, включително и проектантите. Най-трудно ми беше да събера проектантския екип от мотоциклетисти, нали? Защото не всички. Това беше замисъла, да само мотоциклетисти да бъдат. Монумента е подарък на град Варна от варненските мотоклубове. Ние го даряваме на град Варна. Искам да подчертая, че това не е хората го кръстка паметник на загиналите мотористи. Не, това е скулптурна композиция, която е в памет на загиналите мотористи и в името на живота. Не на второ място. Всъщност това е един символ на връзката между всички мотористи, която е изключително силна връзка, включително между живите и мъртвите дори. Тази скулптура, посланието, което отправя, е за живот. Тя крещи за живота, живота да бъде запазен. Да има повече разум на пътя. Добре, и да кажем, кога ще бъде официалното откриване? Да се надяваме, че няма да вали такъв дъжд тогава. Откриването ще бъде на 6 юни. До тогава трябва да можем да сме завършили всичко, да е подготвено както трябва, за да стане един хубав подарък на град Варна. Очаквате ли мотористи от цяла България? Очакваме от цяла България, очакваме и от чужбина дори мотористи.
Тъй като финансирането на паметника не е само варненските мотоклубове, не са участвали само варненските мотоклубове, по принцип цялото североизточно мотообщество, а и от вътрешността на страната също, включително и от чужбина. Имаме пращани средства. Така че това е... То е на всички. То не е само наше дело. То е дело на абсолютно всички. Идеята тръгна от един наш събрат Краси Симеонов, поет и рокер. Той подхвърли идеята. Оттам нататъка... Колко много малко ви трябва, за да я подхванете? Много, много малко. Аз лично се вдъхнових и още същата вечер нахвърлих няколко скици. На другия ден с колегата ми, архитект Боев, довършихме нещата, направихме визуализация, представихме на Краси, той много се зарадва, представихме го пред мотоклубовете. Клубовете веднага казаха, да, няма проблем, парите не са проблем, ще ги заберем. И за отрицателно време парите бяха събрани. Това стана факт. Страхотно поздравление за това, че успяхте да осъществите тази ваша идея. Ами, Мариана, това е от Варна. Очакваме да дойде 6 юни, когато ще бъде официалното откриване на монумента на загиналите мотористи, и в името на живота. Очакват се гости от цяла България, очакват се гости от Европа. Стига да се успокои малко ситуацията с пандемията от COVID-19. Дано, наистина това събитие се превърне в светъл повод за събиране на всички тези мотористи с големи сърца. А вие се прибирайте на сухо, защото ми се струва, че засилва или пък не знам, но изглеждате мокри. Казано накратко и благодаря. Да, благодаря за това пряко включване. Знаете, България в 60 минути е предаване свободно от политика. Но изборите минаха и макар изборните страсти да са във вихъра си, ние на воля можем да разнищим средствата на партийната агитация в годините до днес през погледа на историците в Русе. Там отиваме сега, за да може Калчо Петков да ни покаже кои са най-странните предмети от предизборните кампании. Здравей, Калчо! Очаквам много да се смеем. Здравей, Мариана! Колко пъти са ти казвали, че това е за последен път? Колко пъти са ти казвали, че ще подобрят живота ти? Колко пъти са ти казвали, че бъдещето е в твоя ръце? Това е част от една партийна агитация върху 3-доларова банкнота. Еха! Също така имаме и 2 по 50 лева, също част от партийната агитация. Оказва се, Мариана, че ако нямаш профил на снимка във Фейсбук с номер на бюлетина, значи си живял напразно. Това са мои констатации, разбира се, през последната година, когато имаше и общински избори, и сега, когато има парламентарни избори. Като гледам пъстротата на кандидатите, си казвам, а ние къде сме? Затова ти предлагам в следващите избори, върху нашите снимки във Фейсбук, да имаме номер на бюлетина. Само трябва да разберем кои са, както се казва, нашите и кои са вашите, за да знаем къде да се включим, защото при тази пъстрота човек трудно може да направи своя избор. Калчо, приемам предизвикателството, само да ти отговоря. Обаче ти предлагам с фалшиви, несъществуващи имена и бюлетини да заблудим врага, който дебне навсякъде, както знаеш. Продължавай си. О, врага, знаеш, че е около нас и той няма да ни прости. Но ние ще занижим неговата бдителност и ще се сложим на някакви плакати. И ще напишем отдолу Теса. Така сега е модерно. С кратки фрази. Тук сме с господин Атанасов. Здравейте, господин Атанасов. От кога съществува политическата агитация по нашия свят? Добър въпрос. Не се бях замислял и аз до този момент. Вероятно, тя съществува, изхождайки от името политика. Знаете, че полис от старогръцки означава град или държава. Тоест, първите убеждения и упражнения в управлението на градовете идва от това, че още в античността хората са умели не само да изграждат обществото си, но и да убеждават другите кое е правилно и кое е неправилно в съществуването на това общество. А сега, ако трябва да направя един анализ, ще ви кажа защо загубиха много от нашите политици. Защото те като че ли започнаха да агитират като някакви западни или зад океана пиари и така нататък. А нашия български натюрел си е съвсем друг. Ние започнахме с кебабчета.
Обаче развалиха качеството на кебапчетата и преминахме тогава под други форми. Ето тук няколко от формите, които вие ще ни покажете за агитация преди години, когато се печелиха избори и нямаше такава пъстрота на представеност в парламента и по-лесно можеше да се състави правителство. Какво сте ни приготвили? Само да видим един от първите плакати, да го извадим тук с вас. Това е на Българската национална радикална партия. Братя българи, съдбините на родината са във ваши ръце. Настъпи часът да кажете своята дума. Виждате, всичко е било на ръка, така ли? Ще направя уточнението, че ние говорим за един период след 10 ноември. Политическата агитация от това време. Разбира се, част от нагледната агитация следва плакатите, които са съществували и преди това. Много от тях, разбира се, се надписват на ръка, както се вижда тук. Добре, тук обаче не мога да разбера. От 19 часа в Т-К. Какво значи това? Ами това може да бъде преведено само от участниците във въпросите. Най-вероятно са били под прикритие. По-скоро тук се вижда денят, който е. Предполагам, че това е вторник. Вторник. Оле, как са го съкратили. За политическия процес цялата седмица е удобна, както знаете. Да, никога не бях виждал такова съкращение на вторник. Само да покажем на нашите зрители тези знамена, които напълниха не само София, но и страната. Първите знамена на СРС, които бяха от това нейлонова турбичка ли? Ами да, по-скоро наистина тази изработка показва с какви материали по това време са правили своите предизборни агитации. Още нейлона не е бил забранен, както се казва. Искам да опъним с вас тук един друг плакат. Някои от предизборните материали се изработват, разбира се, на ръка, според уменията на тези, които ги... Само да мина под камерата. Добре. Според тези, които ги правят... Това е тук сме чакали Негово Величество. Разбира се, то в Русе е с изключително голям ентусиазъм. Така. Я да видим друг плакат за агитация. Това това е вече убеждението. То е продължение на плаката, който показахте. Русенци казаха да. Но както плакатите ми са интересни, дайте сега да видим материалното. С какво материално? Ето, кибричета, СРС или това какво е? АСО, гласувайте за АСО. Кибричета, ГЕРБ, какво друго интересно? Така, тези вещи, които виждате, които музеите събират, като те са частица от паметта, независимо на малката общност или на нацията, всъщност те правят сериозното изборния процес и определението на съдбините на държавата в несериозно. Те го предметяват и по този начин скъсяват дистанцията между този, който иска да бъде избран. Как да скъсим, примерно, с отварачка за шишета? Няма шишета, всичко е пластмаса. Това са предмети, които наистина се употребяват в бита и затова са разпознаваеми. Хората обичат да ги използват и дори в днешно време да ги колекционират. За палка? Да, въпреки това, че са предмети изключително популярни, те се държат, както се казва, всеки ги взема в джоба и ги прибира. Някои от тях са особени. Това и какво е? Това е момент, в който мога да ви изпитам до каква степен вие имате политическа култура. Това е предмет от последните избори от политическите партии. Според вас какво представлява? Това е някаква топка за огледалото, където може да си закачаш колата и да ти дрънка. Някаква играчка. Или? Да, самия аз не знаех, докато не направих някакъв опит, момент, тук е техниката, да. За да се окаже, че вътре по подобие на някои... Токто шоколадове, да, само че точно, дъжд добранче. Да кажа също. Ама вижте, хората са предвидливи, ще отидете на агитация, така ще завели дъжд, ще ви подарят нещо. Показахте ми една интересна запалка, нека да видим какво е тя. Наред с другите запалки, този предмет е съвсем нов, но ако се върнем назад във времето, един от предметите, които изключително много направиха впечатление на тогавашните избиратели, беше тази запалка. Тя е от преди 12 години от изборите през 2009 година. Да, тя не работи като запалка, но много по-важният момент е следният. Фенерче, така ли? Не точно фенерче, а е част отново с... Политическа агитация. Политическа агитация и на времето тя предизвика наистина много голям интерес в потенциалните гласоподаватели. Така, и остана ни още много малко време набързо да покажем други интересни неща за агитация. Традиционните балони. Това обаче не мога, никога не съм го разбирал за какво е тази лента. Първо,
Първообразът на тази лента е тази зелената и тя също предизвика много голям интерес у потенциалните избиратели. Това е предмет, който хората предполагат, че ще носят на ръката си или някъде другаде. Удивление е обаче колко много тя наистина беше събирана и употребявана, защото бързо беше намерена нейната прагматичност. Голяма част от хората започнаха да я, тъй като е светлоотразителна, да си я слагат, започнаха когато... да я слагат на велосипеди, раници. Значи, Мариана, когато вземем с вас властта, ние ще си направим значки. Ще си направим кибритчета. Ето и маски, вижте. Дори свързано, маски, което е запалки, свързано с всичко, ключодържатели. Ами това е част от политическата агитация. Една малка част, защото музея има още много неща, но на следващи избори ще ви ги покажа. Всъщност няма да можем, защото тогава аз и ти ще сме кандидати. Калчо, искам само едно от всичко това, което ни показал цялата тази палитра. Искам такова фенерче с моя облик. А докато ми изработят такова фенерче с моя облик, моля те, прати ми това на личното. Искам вечер да имам възможността, когато си легна така по гръб, да си светна с фенерчето в тавана. Много е изключително преживяване, според мен, нали? Много ти благодаря за шаржовете. Те вече пристигнаха в София. В София са. Моя, ето го, с много хумор от Валю Георгиев, един художник, който беше наживо в нашето предаване на 1 април. Много сполучливи, много очарователни шаржове, не само за мен, а и за всички мои колеги. Така че благодарим. Накрая се пренасяме зад кулисите на Кукления театър в Пловдив. Магията е в куклите, които се създават за театралните постановки. Още повече, че има и куклен театър за възрастни. Галена Паскова сега ще ни покаже част от това богатство, което оживява благодарение на актьорите в театъра. Галена, здравей! Здравей, Мариана. Много ми е, винаги ми е много приятно, наистина, когато съм тук в Кукления театър. Не за първи път аз влизам в това ателие, където се изработват всички кукли, но сега зрителите, може би за първи път, ще надникнат, както се казва, зад кулисите. И всичко това е благодарение на сръчните, на златните ръце на майсторите. Първо представям ви Елица Маринова, която е отговорник на ателие кукли. Здравейте. Благодаря ви, Елица, че ни приемате в вашата работна атмосфера. Кажете ни, от колко години вие се занимавате с изработката на кукли и всъщност откъде се почва? От скиците, може би? Естествено, започва се от скиците. Иначе аз мисля, че вече 13-та година съм тук. Право на вас. И колко кукли минаха през ръцете ви, на вас и на вашите колежки? Доста, не съм ги броила. Нека да покажем всъщност това са скици от постановката, която ще видят утре вечер зрителите тук в Кукления театър. Тя е постановка за възрастни, Бомбето по Радичков. И това е, може би, част от нещата, които ще влязат в този спектакъл. Да, това е нещо, което участва в пиесата. Но да кажем, това е... Така се започва. А, да, да. Първо идва сценографа с проекти. Добре. И всъщност да кажем, че постановката утре вечер може да се гледа от 19 часа. Сега ми е особено приятно. Даниела Тенева и Мария Димитрова, две прекрасни актриси от Кукления театър. В ръцете си държат не какво да е. Това са кукли от постановката Принца на морето, Принца на земята. Здравейте, много ви благодаря. Сега, откъде да почнем? Да почнем от това, че тук Дани, това е Даниела, тя ръководи сама този принц, но за Тойотама, това е принцесата, японската принцеса, трябват цели три актриси. Така ли е, Дани? Така е, да. Добре, разкажете ни накратко за този японски принц, изработен в България, тук в Лов. Да, този японски принц е изработен тук, но въпреки това си е японец. Това е принц Хоходеми, принцът на морето. Той е добрия принц. Да. Той се води от един човек, с лявата ръка се води главата му, а с другата ръка правим жестове. Сега, Дани, няма как, примерно, и малките и големите зрители да видят какво се случва. Ето тук е тайната. Всъщност, нека да видим гърба на японския принц. Mm-hmm. И чудото става само с... Той е малко тежичък. Това му е водача. Ето, те се обичат, защото те са влюбени. Те много се обичат, да. Добре, Дани, сега нека да оставим принца Хоходеми и вие да помогнете на Мария. Ето, той си има и движение специални. Мария, заповядайте тук.
И докато вие се нагласите, Петър Влайков, директор на Кукления театър. Господин Влайков, време е. Здравейте, драго ми е, че сте тук и вие. Да поканим зрителите в 19 часа, но това е за спектакъла Парадишко в Бомбето. Аз виждам тук част от куклите, които са по възстановяването на тримата братия Златната ябълка. Така че след отварянето отново каните малки и големи. Еми отново да, ще зарадваме нашата публика с заглавия, които не са виждали отдавна, макар че те вече са част от репертуара на Пловдивския куклен театър. Така че да заповядат и да следят програмата, ние сме се постарали да осигурим безопасна среда за култура на всички и с имунизация на персонала и с осигуряване на противоепидемични мерки. Сте имунизирани вече всички. На какъв процент сега се вземат местата в залата? Все още на 30 според изискванията и противоепидемичните мерки. Добре, много ви благодаря. И сега, както се казва, да завършим с нея, с Тойотама. Тя е изработена в Япония от, как беше, един от малкото живи майстори, нали така, майстор Арата ли се казва? Да. Добре. И сега, какво, да кажем само, че трябва да сте три, но да. Сега сте две. Оригинално само мъже и то трима. Да. По-български три, но три жени. В случая две. Две е по-добре. Да. Добре, минутка имаме, дами, в които ние да покажем какво може тази прекрасна Тойотама. Да покажем нейните изразни средства. Да, значи малко трудно ще бъде да покажем само две, но може да видите... Тази кукла има изключително финни движения. Може ли да мигне с очи някакси? Да. Чудесно е това. Мариана, да. Как ти се струва? Изключително впечатляващо. Има и, моля ви, дами, аз преди време ви помолих да покажете как се срамуват японските госпожици, хайде така да кажем, защото тя, това е дъщеря на императора Дракон, нали така? Да. Виждате ли колко финни движения има и изключително е трудно, защото Мариана куклата е тежка и трябва да има и трета актриса, която всъщност да ръководи и краката. Да, има актьор на краката, актьор, добре, който движи главата. Така, имаме да. Секунди, в които трябва тя да каже довиждане. Ето това е финала, Мариана. Довиждане от принцесата Тойотама и от двете актриси Даниела и Мария от Пловдивския куклен театър. Така че виждате какви чудеса се раждат от ръцете на майсторите и в ателието тук в Пловдив. Едва ли наистина си даваме сметка какво стои за това просто движение на куклата в кукления театър. Обаче наистина стои изключителна прецизност, усилия, енергия, воля и емоция от страна на тези актьори. Респект към куклените актьори и довиждане от мен.